не бе оползотворена. 2-0 в полза на ЦСКА 1000. Топката във вратата. 48 отново излиза напред в резултата. 7-ми гол през сезона за Мамаду Диало. С първия точен удар за ЦСКА 1900. Те вече в наказателното поле. Гашевич пас по земя към Диало. Той може да стреля. ЦСКА 19-48. Никаква съпротива. Паса към Гривич. Той сега се оглежда за опции. Центрирането към Диало, който опитва странично, но и още един удар. Ето го и гола. В 41-та минута ЦСКА 1948 излиза напред в резултата. Нещата могат да станат още по-критични за Локо Пловдив. Удар към вратата. Нов гол за Мамаду Диало. 4-0. Максимално за домакините. Още едно остро подаване! 1-0. Се разписва за втори път от началото на сезона срещу Септември София. Срещу него Макун Диало стреля. ЦСКА 19-48. Съживява интригата на стадион Георги Аспарухов. В 4. Много добра възможност ЦСКА 1948. Още удар на Елиаш и това е 2-0. Но е маркирана и засада. Така че това попадение няма да бъде зачетено. Русев. Много достатъчно хора в червено и бяло в наказателното поле. Диало с шанс и 2-0. Най-логичното в рамките на първото. След това обаче по-напред нещата стават сложни. Елиаш Франко, възможност за гостите. Топка, която преминава на сантиметър. ЦСКА 1948. Вижте каква е скоростта на Георги Русев. Ще бъде ли това гол? Да! ЦСКА 1948 отново излиза напред в резултата. Центриране към Диало, който стреля. Възможност за ЦСКА 19-48, която не бе оползотворена. Заложи обаче на индивидуалните действия. Отговора на домакините е превъзходен. 1-0 за ЦСКА 1948. Червено-черен екип. Сега възможност ЦСКА 1948. Влиза навътре, смеко центриране, което попада на крака на Мамаду Диало, който праща топката във вратата на Максим Ковалев. Вече гол. Може би това, което го спаси, бе много малкия контакт между него и Диало. Тук обаче няма какво да спаси домакините, след като ЦСКА 19-48. Мамаду Диало. Удар сега към вратата. Няма гол. А тук е имало и докосване от Александър Любен. Победител в този спор. Диало се засилва и стреля по категоричен начин 1-1. Изпълнение в състава на ЦСКА 1948 няма как да направят така, че отбора да толкова сработен, само че това не е проблем, тъй като за втори. Мамаду Диало. Още един опит от негова страна да центрира. Той успешен. Елиаш Франко стреля. Гредата тук спасява. За ЦСКА 1948. Мамаду Диало. Изстрел на Диало. Мамаду Диало се засилва и стреля, изпраща топката във вратата. Домакините повеждат в резултата. Усети ъгъла Кинтеро. Като изпълнение към далечната града. Петър Витанов успя да играе с топката, свалия към свой съотборник. Диало прави удар, след това още един. Васил Симеонов отново се намесва и тук флага остава ниско долу. Резултатът е 2-0. Как това може да се трансформира в резултат? Много ценна местна Меси, бията му сока, но още удар града. Добавка на Елиаш, той загуби баланс, но това не му попречи да отбележи. В 74-та минута ЦСКА 1948. Който центрира в наказателното поле. Грешка на Никола Борисов. Ще бъде ли наказана? И още една дуспа отсъдена в полза на ЦСКА 1948. Медина с центрирането. Собреро игра с глава. Диало след това стреля. Изпълнението му обаче преминава над напречната града. От много трудна ситуация. Много сериозна грешка на сметката на Локо Пловдив и това е трето попадение и именно Мамаду Диало. Стигна първи до топката. Сега атаката на домакините от дясно. Пасите към Диалог. Той в наказателното поле. Тук се получи неразбирателство. Пребори се за високата топка. Диало и Собреро са в наказателното поле. Хубав пас, шанс за домакините и топката не попада във врата. برازيلي خوان 2000 هدف التقدم. بامتياز الجزائر يصنع ربيع الترجي. شباب بلوزداد التقدم. احمد سيد زيزو احمد سيد زيزو
علي يوسف يتمكن من هز عن طريق بودبوز يوسف لابن البرازيل ايفرتون دا سيلفا. الله الله الله